Наистина знам какво ме очаква. Знам какво ме очаква едно голямо предизвикателство, но това предизвикателство аз трябва да го спечеля. Моите пречки наистина трябва да се доказвам много на терена. Всеки ден да работя много здраво и възможно най-бързо да се адаптирам в отбора, за да може да помагам на отбора. Да, и се радвам, че играя като първи българин в отбора. Голяма отговорност, която мисля, че ще покажа, че българите заслужаваме да играем в серия А. Аз казах, че харесвам Кристиано Роналдо. Неговия стил на игра, универсален футболист. Това е моят идол в футбола. Моите качества са имам бързина, умея да играя един на един, но много обичам и да подавам. Не съм егоист и се раздавам за отбора винаги. Невероятни спомени. Той ми беше първият треньор в професионалния футбол, в мъжете. Невероятно. Само позитивни емоции с този човек. Да, невероятно място. Обичам много морето, повече от планината. И мисля, че това място ще ми допадне много. Избрах 32 номер, защото като малък играех с този номер на 13 годишна възраст. Отбелязах много голове и се надявам да отбележа много голове и за Калери с този номер. Кажи им, че ще се раздавам на макс за фанелката. Ще си оставя сърцето на терена заради тях, няма да ги разочаровам и ще имаме много позитивни емоции заедно. Форца Кастедо!